Здравейте всички! Добре дошли на моя канал. Казвам се Стоянка, но всички ми казват Соня. Родена съм в България, но от няколко години живея във Франция. По професия съм учител, актриса и коуч. По призвание писател, романтичка и човек, който обича хората и живота. Създадох този канал, за да споделям теми, които ме вълнуват, а може би вълнуват и много хора по света. Искам да предам своя опит, който придобих до този момент в живота. Говоря три езика – български, английски и френски, така че ще има видеа на няколко езика и се надявам, че много повече хора ще бъдат заинтересовани от това, което искам да споделя с вас. Не забравяйте да се абонирате за канала ми. Благодаря ви! Приятно гледане!